Моля да напишете в коментарите какво е първото нещо, за което се сещате, когато чуете улични превъзходни. Сега ще разберете защо. Търговския регистър и Окръжен съд Перник отказаха да впишат търговско дружество с името улични превъзходни по заявление на наш клиент. Търговският регистър смята, че наименованието накърнява обществения ред и морала. Окръжен съд Перник е на същото мнение. Клиентът дойде при нас след загубеното дело. Обжалвахме пред Апелативен съд София и делото беше спечелено, дружеството съответно вписано, за което ви представяме и съдебно решение. Аргументът е ясен. Улични превъзходни не е синоним на уличница. В българския разговорен език това словосъчетание се свързва с улични животни без определена порода и по никакъв начин не противоречи на морала. Освен това, търговецът е свободен да избира сам наименованието на фирмата, без да е задължен да спазва граматическите правила на езика. Ако търговския регистър е отказал вписване на вашата фирма, отказът подлежи на обжалване. Имате 7 дни от получаването му. Свържете се с нас, линкът е в профила.